Pójście wie, morsi gole! Pójście wie, że jest matka moja! Тіпак за кося помислі, кисті мінік, відео не артисті. Верлями бомбі, не смерть терористі, сушки тя піша на листі. Кити дісли, всички пред нас закрита аутисті. Тіпак за кося помислі, тіпак за кося помислі, тіпак за кося помислі, тіпак за кося помислі. На високу летиш, мачі стежа крилата, побійте їм бягам, ти са фронті, сі чупят карката. Римите пара, чиста кута вата, ще спрес тебе гадра махвата. Чакам заплата на точната дата, се напред са нещата. Слагам главата в улата и ставам како на масата. Матка, ти си фейк. Помисли се за някакъв дете си, че си мръсния ремейк. Сега ще бъдеш табисан. С две рими беше описан, те първа навизам. Асансори си прави, се качвам и слизам. Ти му не пускаш, защото бъде обвинен в тероризъм. Слушаш ли рапа ми луд? Все едно си на пимета дома. Онда мотка прескача нивата, борбата за трона. Нижи ще зад микрофона. Шматките върша ги на телефона. Ще трябва сме чате тона. Схемите върша по телефона. Славейков ме района. Я са прой да тиснеш. Ма да си знаеш, че там някак за някакъв да се помислиш. Камо ли кожи ти да не ми върнеш, като ми виснеш. Ти си матка еднодневка и бързо ще им писнеш. Където искаш да реси, нищо няма да намериш. Имаме 100 кашета. Готвача, пръжне телефон, ингрин телефон. Чистака от тигана шета. За слабите рапета вендета. Фула ми ушета, разича се, че на парчета. Като 10 рендета. Ще падат като есен листа от дървета. Дай лев, влез, против стрес. И сега ти ридя. Къща вали, съм да безва и чай са валя. Те роня се усия с банкнотата, роня глава. Далеч съм от тъки, от джима, под фолиото. Виждал съм пълна тава. Наемник за мокри поръчки. Слабите рапета ги режа в арчи с черва. Не ме занимай, леквай, чай съм бесен. Онда блок, онда топ, някой да ми кажеш. На гугли са прешени, просто трепериш потресен. В чега е тесен, продават за кеф. А бедните махета пеят друга песен. На курвите живота без инстаграма е безинтересен. Крия турбичи в яма, нищо не барам, няма да съм замесен. Бургас или Ямбол, значение няма, скоро ще ви слушам песен. Винаги в ръкава с кост, вербален турмоз на някой батал нанесен. Само да има за нос, оставам табос, спок спора без увесен. За кой са помисли? Кисти ми ник, видолни артисти. Върляме бомби, не сме терористи. Сушките пиша на листи. Искате дисли, всички пред нас са къде аутисти. Типак за кой са помисли? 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 Отдалече го скивам, бе, това е патрул. Тука сенатата слуша с куке фул. Смятам си чул. Задай му да дени да валя да паля маму. Това е бъса брат, ме ади таска паласка качу. Ама екта ден фул. Лавим си от тема на тема и разбрах за проблема. Мя лев, ми за напред ще взема. Имам пръст във всяка схема. Ти си путка, ама те определят като мъж само заради члена. Мои всички са фейк, мои пият по вода студена. Да нацелят вена, да обмислят 300 дена. Ама пак ще ги накъсам, като излезем на терена. На терена, на терена, на терена, ра! Ти вече не си фактор, свиквай.